Морилио. Висото. 17-16. Използва предимството си в ръст Висото. Да припомним. 212 см висок. Родригал. Владо Николов. 17-17. Андрей Жеков. 17-17. 20 минути от началото на матча. Блокаут. Морилио Ендрес. Шумът в залата е толкова силен, че в един момент вероятно нашите не успяха да се разберат. Спечелена ситуация, бих казал, но не успяхме да създадем условия за атака. Сега реплика към японеца Тано, първият съдия на матча от бразилците. Да видим доколко ще ги търпи. Казах ви, че те са страхотни майстори на подобни неща. Казински. (19-17). Атаката бе на Морилио. Дълги години Морилио бе на резервната скамейка. Влизаше като 7-8 играч. Едва от миналия сезон в основната шестица на Селесао. 19-17. Прекъсване поискано от Силвано Бранди. За мачовете с Бразилия билети нямаше от преди 20 дни. Тук в последната седмица в Варна бе страхотна истерия да се намерят тези скъпоценни книжки, с които да можеш да влезеш в зала конгресна. 6000 зрители. 6000 зрители. Това е максималното, което може да побере двореца на културата и спорта. Владо Николов. 18-19. Отново страхотно изпълнение на Владо, защото срещу него бе най-високата блокада на бразилците. Висото и Сааткам. 18-19. Матей Казински. Пълна смяна, завършите Тошко Алексиев, който преди секунди отстъпи мястото си на Методи Ананиев. Матей Казински. (20-18). Изключително стабилен продължава да бъде на полето Морилио. Ако можем да пробием Морилио в посрещане, значи ще пробием и Бразилия. Морилио. 20-18. Аут! Опитът на Амарал Данте да играе с блокадата не му носи успех. 19-20. Пълна зала, която не спира да подкрепя нашите. Сега да видим какво прави Силвано Бранди на мястото на Ники Николов с номер 10 на полето Валю Братоев. Една смяна добре позната от предишните срещи. Валю Братоев с много мощен сервис. Показа страхотен характер в матча срещу Холандия във втория двубой. (21-19). Няма
няма значение. Така трябва да се играе, да се влиза и да имаш самочувствието да изпълниш сервис по този начин. Нищо чрез бъркане. Сандкамп. 21-19. Топка аут. Двадесет на 21. Владо Николов. Добре познаваме артиста Бернардо Резенде. Изключително емоционален е той край линията. Двадесет и 2 на 20. Две смени в отбора на Бразилия с първи номер. Играта напуска Бруно Резенде, на негово място с номер 4 Ола за Салоса. И с номер 17 на място на висото на полето Марлон Ярет. Това е вторият плеймейкър на бразилците, 32 годишен. Преди това обаче прекъсване по искане от Силвано Пранди. 26-та минута. 22 на 20 за Бразилия. До края на гейма треньорите, а и хората от щаба ще правят всичко възможно да играят по нервите на противника. 20 на 22. Сервис за отбора на Бразилия. Гостите с предимство. 20 точки за България, 22 за Бразилия. Владо Николов. 23 на 20. 23 точка. Ако някой си мисли, че този гейм няма да бъде за България, жестоко се лъже, да се чуе всички... Отново Ярет. И отново Владо Николов. Този път покрай блока. 21 на 23. Две точки преднина за бразилците. Тодор Алексиев на сервис за България. 21 на 23. Ето е тази атака на Владо Николов. Успя Андрей Жеков да задържи центъра на бразилците и оттам за Владо бе далеч по-лесно. 24 на 21. Отборът на Бразилия е с възможност да спечели този първи гейм. 24 на 21 с 18 номер Амарал Данте. И 2 на 24. При разлика от 3 точки, всеки голям играч може да си позволи да търси риска при сервиса. Това направи и Данте, сбърка, но сега да видим какъв ще бъде отговор на Виктор Йосифов. 22 на 24. Аут! Не, топката е в полето. 25 на 22. Гейм за отбора на Бразилия. 28 минути продължи този първи гейм. 25 на 22. Световните шампиони повеждат на България с 1 на 0. Време за реклама и се връщаме веднага в зала